Нова телевизия и Евроком представят Алехандра Малдонадо. Освалдо Риос. Родолфо де Анда и Едгардо Гаскон в пуерториканския сериен телевизионен филм «Три съдби». Участват още Луми Кавасос, Карита Травело, Ирма Инфанте, Луси Босканя, Мерседес Сикардо, Анхела Мейер, Анхелика Солер и други. Este amor que trepó a un helado glaciar y vivió entre sus cielos, volverá a resurgir otra vez con más fuerza si cabe que ayer. Se forjó en el dolor y esta clase de amor nunca tiene Regisseur, final. Ibrahim Guerra. No se deja acabar. 61 episodio. Слушай, няма да казваме на никого. Ще измисля някакво пътуване до Лос-Анджелес и никой няма да знае. Да, би било чудесно, но не се ли безпокоиш, че може да има и проблеми, Бриджит? Но какви проблеми? На първо място заради самия Томас. Защото всъщност не знаем на чия страна е. И на второ място, около цялата тази история с парите, се страхувам, че Рехина Мендоса може да се появи тук по всяко време. Ако не тя, то адвоката ти. Искам да кажа шефът ти, адвокатът Ривера. Ривера ли? Да, разбира се. Само си представи, ако ни завари тук заедно в Мадрид. Да, вярно. Да, да, имаш право. Просто не бях се замислила за това. Колко жалко, защото щяхме да си прекараме чудесно. Знаеш ли, Мадрид е невероятен град. А нощният живот, какво да ти разказвам? Не случайно го наричат столица на радостта. И е вярно. Е, тогава, ако сега не може да стане... Това, което ще направим, е да дойдем всички тук и да празнуваме, когато Габриела излезе от затвора. Всички ли? Кои са тези всички, Игнасио? Габриела, разбира се, майка, Кристина, Даниел, Патрисия. Патрисия ли? Знаеш ли какво, Игнасио? Забрави за това, което ти казах. Довиждане. Какво има подкаст срещу Патрисия? Какво? Какво? Здравей, Тони. Идваш ли или не? Тони! Какво има? Идваш ли с нас на църква или не? Не, днес ще си легна рано. С нощи, като започнах, те висях до 3 сутринта. Това не е живот, не. Ясно. Но не ми се вярва младежките купони да свършват толкова късно. Ще се опитаме да пазим тишина. Добре. Кристина! Хайде! Кристина! Идвам. Побързай. Тони, идва ли или не? Ами каза, че му се спи. Иска да си почине. Горкички. Всъщност има нужда от почивка. Работил цяла нощ, почти до сутринта. И е бил много добър. Не, не добър. Страшно добър. Виждане. Ей, а ти къде отиваш? Не. Не, не, срам ме е пред сестра. Какво? Че ме е срам пред Патрисия. Не, не. Давайте, хайде. Остави ни, ела. Не. Седни. Кристина, закъсняваме, хайде. Дали е полицай? Върви, върви. Обичам те. И аз. Е, Тони Сегара.
Госпожа Ракел тази нощ ще спи в една приятелка. Сестра ти и гаджето ти ще се молят в църквата като примерни момиченца. Така че... Време е да подремнеш. Идвам. Здравей, любов моя. Добър вечер. Какво правиш тук? Дойдох да те видя. Знаеш ли, много си готин. Виж какво, Кларита, върви си, не искам да имам нищо общо с теб. Любими. Кларита, моля те. Не ти. Аз те моля. Искаш ли да пинам по една биричка? Да, ама жена ти да не ревнува. Нямам никаква жена. Тони, хайде, пусни ме да вляза. Кларита. Толкова лошо ли се държиш с нея, че те кара да спиш на дивана? Казах ти, нямам никаква жена. Живея тук с сестра си Патрисия, която познаваш много добре. С госпожица Кристина Сантус, една приятелка. И с майката на Габриела Дуран. Я виж ти, колко интересни хора. Всичките имат полицейски досиета. Включително и сестра ти, разбира се. Защото тя има такова. Само, че е по-различно. Чистичко. Слушай, Кларита, по-добре си върви. Чакаш ли някого? Вече отлично знаеш кой живее в тази къща. Кристина, не е ли оная монахиня? Дъщерята на Рамиро Гарсес. Да. Тя е една глупачка. Тя... Предаде ли ти онези пари, които ти изпратих, за да си купиш лекарства? Да. Но не искам да си спомням за този период от живота си. Защо? Най-бързичко си устарял. Вече даже си имаш пантофи и пижама. Хайде, любими. Знаеш, че мога да те подмладя. Какво правиш? Помагам ти да си припомниш, скъпи. Слушай, Кларита, върви си. Живей си живота както искаш, но не остави да си живея своя както аз искам. Разбра? Махай си. Но това, което искам, е да си прекарам живота заедно с теб. Да се наслаждаваме на всичко. На всичко, което правихме преди. На абсолютно всичко. Но аз не искам, Кларита. Не искам. Всичко свърши. Сигурен ли си? Съвсем ли? Престани! Прескани се от тук! Не, Тони! Махай се! Не искам да те виждам повече, разбираш ли? Пусни ме! Вън! Тони! И повече да не съм те видял! Няма да се отървеш толкова лесно от мен.
Няма да ти е толкова лесно, Тони Сегара. Тогава намерих в гримьорната на Тони една салфетка с червилото на Кларита и с подписа й. Защо не си ми казала нищо? Защото Тони ме помоли да не ти казвам, да не те тревожа. А как реагира Тони, когато я видя? Беси се. И ми се закле, че няма причина да се притеснявам, че не ме е лъже. И освен това, че не иска и да чуе за Кларита никога вече. Слава Богу! Но така или иначе, това момиче е тук и може да срещне брат ми отново. А това е лошо. Да. Наистина е лошо. Това наистина е проблем, Хуан Карлос. И този проблем само ти и единствено ти си го създаде. А какво да направя, Фреди, а? Кажи ми, какво искаш да направя? Знам ли, като че ти говоря на китайски или японски, немски, на чущ език, Хуан Карлос? Или остави на мира Габриела, или се съберете веднъж завинаги. С други думи, не можеш да продължаваш така. Една поговорка казва, който рискува, той печели. А ти нито рискуваш, нито печелиш. Когато не си с нея, умираш да я видиш. А когато най-после я видиш, я обиждаш като животно, Хуан Карлос. После съжаляваш, че си се държал така и пак умираш от желание да я видиш. На това му викат хем сърби, хем боли. Не, не е това. Понекога си мисля, че нямам никакъв късмет, Фред. Кълна ти се. Знаеш ли как се чувствах в кабинета на директорката на затвора? Когато звънна телефонът, и случайно го вдигнах, оказа се онова докторче Алваро Миланес. И то със съобщение за Габриела. Но Габриела има пълното право да получава съобщение от когото си иска. Разбираш ли, Хуан Карлос? Не забравяй, че Габриела не е обвързана с никого. Без ангажименти. А ти си женен мъж. Има задължение. Да. Но това не е всичко. Като капак, това докторче е пратило писмо на Габриела. Ей? Ей, какво е ей? Когато попита Габриела какво пише писмото, ми каза, че е нещо лично. Да, точно така, лично. Било нещо твърде лично между двамата. Какво трябва да си помисля аз, а? Кажи ми. Кажи ми какво да мисля. Когато онова тъпо докторче праща любовни писма на Габриела. А ти какво общо имаш с това, Хуан Карлос? Какво общо имаш с любовните писма, които получава Габриела Дуран? Аз съм ти тъща, Хуан Карлос, и затова мисля, че имам право да получа отговор на въпроса, който ти зададох. Сега ми кажи, какво общо имаш ти с Габриела Дуран? Виж, Рита, подобни въпроси има право да ми задава Марсела, но не и ти. Извинете, аз си тръгнах. Момент, Фреди, момент, момент. Ти ще останеш, защото това е мой дом. А от моя дом приятелите ми си тръгват или когато те пожелаят, или когато аз им кажа. А не когато някой чуж човек им го каже. Не, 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 Хуан Карлос, лъжеш се. Първо, аз не съм чуж човек. Тъща съм ти. Добре. Така е, Рита, извинявай. Не исках да те обидя. Но още веднъж ти повтарям, че въпросът ти беше неуместен и затова не смятам да отговарям. Виж, Хуан Карлос, Марсела е болна. Не знам, но... Не знам защо ми се струва, че... се възползваш от... Не, Рита, не съм човек, който се възползва от болестта на една жена. Още по-малко на Марсела, която е моя съпруга.
Повярвай, че напълно си давам сметка за това. Още от самото начало съм много загрижен за здравето й и никак не ми е безразлично. Постоянно й говоря да отиде на лекар. Нещо повече, уредих и час и трябва да отиде на преглед още утре. Така че извинявай, но ми се струва, че твоите намеци са безпочвени. Повярвай. Нека да продължим разговора в градината, Фреди. Някак си обстановката тук се нажежи и стана напечено. С твое позволение, Рита. Извинете. Да видим какво ще каже лекарят. Хуан Карлос. И ще решим какво да правим с теб и с онова чудовище майка ти. Да. Нека видим какво ще каже лекарят утре. Пати, това твое ли е? Не. Беше тук. Тук ли? Странно. Защото не вярвам да е на Доня Ракел. Тогава, с нощи, докато сме били в църквата, тук имало жена. Тони е бил тук с някоя жена. И е била Кларита, сигурна съм. Всичко, което Тони ме обеща, което ми каза, е лъжа. Не му казвай нищо. Двете ще се вземем с тази работа. Слушай, вече трябва да тръгвам. От колко часа си на работа в манастира? От 8. Ще скрия това. Ще го скрия. А до вечера, на вечеря, преди Тони да тръгне за работа, ще изясним всичко. Ще трябва да потърпиш. Бъди малко по-смел. А тази вечер ще изясним всичко. Обещавам ти. Ето тук. Довиждане. Довиждане. А онова момиче, което е изчезнало, което детективите издирват, онази Кларита, нали така се казваше? Научихте ли нещо за нея, госпожа Рехина? Виж, Бриджит, да не подхващаме тази тема, освен това не искам да развалям рождения ти ден. Но рожденият ми ден беше вчера, госпожа Рехина. Това няма значение. Нали го празнуваме днес? А и ти не сметна за нужно да ми кажеш за него. Това никак не е хубаво, така ме лишаваш от удоволствието да ти направя подарък.
Госпожа Рихина нямаше нужда. Особено да ме водите сама да си го избирам. Каквото и да ми подарите, ще е хубаво. Няма значение. Да, но едно бижу е нещо много лично, много специално, много особено. Бижу ли? Разбира се. Казах ти, че от своя страна ще бъда много щедра. Но разбира се, само ако си ми предана. И ако вървиш по петите на Фернандо. Мисля, че няма смисъл да го правя. Повярвайте ми, госпожа Рихина. Е, това трябва да се провери. Тобиас! Моля те, спри тук, ще отидем до бижутерията. Чакай ни наблизо. Да, ще бъда тук, госпожо. Хайде, Бриджит, ще си избереш най-хубавия подарък. В този магазин има наистина прекрасни неща. Направо е чудесно. Харесва ли ти? Твое. Но не. Не, госпожа Рихина. Изчервява да се неудобно ми е. Не бива да ти е неудобно. Госпожице, ако обичате, увийте го като за подарък. Да, добре, госпожа Рихина. Виж, Бриджит, погледни това. Какво разкошно коли е. Да. Много е хубаво. Но сигурно е страшно скъпо. Няма съмнение, госпожице. Кажете, госпожа Рахина, бихте ли ми казали цената на това коли е? Какво съвпадение? Вчера един ваш приятел купи същото. Мой приятел ли? Да. Адвокатът Ривера. Извинете ме. Адвокатът Ривера. Ясно ли ти е, Бриджит? Фернандо има любовница. И ти, ти ще разбереш това още днес. Чули? Още днес. Тогава се прие, че причината за болестта, от която страда Рамиро Гарсес, може би се предава по наследство. Не може да бъде. Не. Здравей, скъпа. Марсела? Марсела, от кога пушиш? Откакто разбирам, че цигарите убиват по-бавно от нервите. Чакай, чакай малко. Дай ми това. Дай го. Моля те. Така. Дишай. Дишай заедно с мен. Така, виждаш ли? Още по-дълбоко. Още един път, хайде. Добре. Така. По-добре ли се чувстваш? Да. Добре. Когато се върнем от лекаря, ще бъдеш много по-добре. Знаеш ли защо? Защото ще ни каже, че ти няма нищо, че е било фалшива тревога, а после ще ни бъде смешно, че сме приели така нещата. Тази вечер ще бъдем двамата, ще вечеряме и ще го отпразнуваме. Какво ще кажеш? Хуан Карлос, вярваш ли в съдбата? В съдбата? Не, не. Мисля, че съдбата си я прави всеки сам. Да, но човек не избира родителите си. И ако единият от тях има наследствена болест и я предаде на детето си, то може ли да умре?
Ах, Марсела. Марсела, това е чудесен въпрос за някой преподавател по философия, но не за мен. Аз мога да ти отговоря много простичко и честно. Марсела, никой не ти е казал, че имаш същата болест като баща си. Никой. Това е само предположение, нищо друго. Ако не е така, трябва да вярваме. Да вярваме, че е така. Разбираш ли? Да, Хуан Карлос. Но хората казват, че адът не е в отвъдното, а е тук на земята. И че човек плаща за всички злини, които извършил. Марсела, моля те, какво си направила? Кажи ми какво си направила. Танцувала си в кабаре, за да не умреш от глад. Това ли? Не, Марсела, не. Това не е грях. Не е грях за такова тежко наказание, каквото си мислиш. Повярвай ми. Не, Хуан Карлос. Не. Добре. Ще видя дали колата е готова. Хуан Карлос? Да. Имам една молба. Бих искала да отида на лекар с мама. Наистина ли? Да. Така ще се чувствам по-сигурна. Разбира се, скъпа. Разбира се. Все пак ще проверя дали колата е готова. А, щях да забравя. Късмет. Желая ти късмет. Довиждане. Чао. Не е за вярване, че Хуан Карлос беше толкова мил с тебе. Мамо, Хуан Карлос е много добър човек. Да. Като изключим, че го е родила унази змия. Да вървим, мамо. Виж, Мария. Заради това писмо побесня Хуан Карлос. Ама, че проклет човек. С какво право се бърка в личния ти живот? Понякога си мисля, че го прави, защото ме обича. Смяташ ли, че наистина те обича? Може би по свой начин. Болезнена любов, мъчителна. Знаеш ли, когато понякога ме гледа в очите, в неговите виждам сърцето му, което сякаш гори. Ще те чакам. Ще те чакам. Това ще е за напред. Смисълът на моя живот. Обичам те, като никой до сега, както няма да те обичат. Алваро Милонес. Виждаш ли? Това е искрен мъж. Мъж, чието чувства се виждат като в бистра вода. Уравновесен човек. Не, Мария. Няма уравновесени хора. Няма. Какво правиш, Кларита? Ами, тъй като Тони Сегара обожава шоколада, правя едни специални бомбонки, които отново ще ми го върнат.
Благодарим ти, Господи, за скромната трапеза, с която ни даряваш. И те молим да не забравиш всички онези, които тази нощ ще си легнат гладни, дори без да са сложили парче хляб в устата. Амин. Искам да опитате от това, което съм сготвила. Да знаете, че е семейна рецепта. Страхотно. С удоволствие ще хапнем, доня Ракел. Надявам се скоро и Габриела да бъде с нас. Всички нас щастливи и доволни. Дано. Тони. Коя е жената, която е била тук с нощи? Хайде, Тони. Защо мълчиш? Коя е жената, която е била тук с нощи? Ами и с нощи... С нощи тук не е идвала никаква жена. Така ли? Кажи ми тогава, чие е това? Работата е там, че това е на Кларита. И не искаш да ми кажеш. Чакай, Кристина. Не е това, което си мислиш, наистина. Не ме лъжи. Закле се, че никога повече няма да ме лъжиш. Ами излъга. Почакай. Кристина, мога да ти обясня всичко. Остави я. Това е недоразумение. Остави я да и мине. После ще й обясниш. Под дяволите. Тони, защо излага след като просто можеше да обясниш? Защо се държиш като че ли съвестта ти не е чиста? Защото тя няма да ме разбере. След всичко това вече никога няма да ми вярва. Няма да ми вярва за това. Пати, истина ти яденето. Не, благодаря, доня Ракел. Ще се опитам да поговоря с Кристина. Благодаря. Пати, но все някой трябва да... Пати! Какво им става? Добре. Чудесно е. Тези младежи не знаят какво изпускат. Сестра ти Кристина ще се върне ли в манастира? Мисля, че не. Сигурно е влюбена в някое момче и ще се ожени. Знаеш ли, че даже си има един кандидат? Така ли? Да, момчето се казва Тони Сегара. Доколкото знам, е лудо влюбен в нея. Я гледай. Тя казва, че е много добро момче, не знам. Виж, аз обожавам монахините, но хич не ги разбирам. Как може да се живее цял живот без мъже? Може би са различни от всички останали. Способни са да се отдават на друг вид любов. Виждам те да се молиш всяка вечер. Защо го правиш? Ами... Моля се за всички, които ме обичат като теб. За семейството си, за мама. За цялото семейство ли? Даже и за онази твоя сестра, която се държа така ужасно и те обвини. Как се казваше, Марсела? Тази вечер ще се помоля най-вече за нея, Мария. Защо? Защото Хуан Карлос ми каза, че е много болна. И че всички са разтревожени от това. Сериозно ли? Не знам. Сега може би е на преглед и си прави изследвания. Ще се помоля на Богородица да й... Няма нищо. Дано да е здрава. Направо ме плашиш. Защо сложи толкова наркотик в бомбоните? Това може да убие Тони. Я стига. Не можеш да си представиш колко се друсеше Тони. Колко издържаше. Да знаеш как обича тия бомбони. Само си представи, колко год ще му бъде. Добре. Ще му ги дадеш? И какво? Ами, започвам да действам. Познавам Тони много добре. Знам какво обича.
Това тук ще го побърка. Тогава вече няма да ми се изплъзне. Мисля, че идеята ми направо е гениална. А какво ще направиш, за да изяде бомбоните? Много просто. Ще ти дам неговия адрес. И тъй като теб не те познава, ще му ги дадеш лично. Аз? Ти не си ма приятелка. Не избягахме ли заедно от този гаден възстановителен център в Мадрид? По-скоро приличаше на затвор, отколкото на болница. Заедно преживяхме толкова приключения. Без родители, без лекари, без пазачи, свободни. Свободни, приятелко. Слушай, сега ще ти обясня. Почупваш на вратата. И когато той ни отвори, му ги даваш. И ще му кажеш, че му ги праща шефката на дискотеката. Ето, това е адресът. Но защо шефката на дискотеката? За да си помисли, че она е влюбена в... Тони винаги е харесвал на дъртата. И той го знае. Ти си луда. Луда? Луда? Не. Луд е Тони, защото си мисли, че може да се отърве от мен. Какво ти каза лекарят, дъще? Каза ми, че имам същата болест като татко. Не, Марсела. Не, не може да бъде. Мамо, това е наказание за извършеното от нас. Това е наказание, което заслужавам, мамо. Наказание? Какво наказание, Марсела? Моля те, стига с тези огризения, дъще. Освен това, може този лекар да греши. Не, мамо. Този лекар не сбърка с диагнозата на татко. Това не означава нищо, дъще. А охлювите? Охлювите също ли грешат? Защото когато ми гледа, преди да тръгна за Сан Хуан, те ти показаха смърт, мамо. Не, беше за смъртта на Рамиро. Не, мамо. Ясно, че е ставало въпрос за моята смърт. Предричаха моята смърт. Ужасно ме страх, мамичко. А сега? Сега не искаш да признаеш, че си видяла моята смърт. За Бога, дъще. Това, че Рамиро умря, не означава, че ти... Мамо, имам същата болест като татко. Това е неизлечима болест. Наследствена болест, мамо. Не, дъще, не. Това не е истина, не е истина. Това е лъжа. Проклет да си, Рамиро Гарсес. Даже от този свят ни преследваш. Няма да ти съдам, Рамиро. Никога няма да ти съдам. Дъще, ти си различна от баща си. Ти си млада. Ти си силна, Марсела. Мамо, това е моето наказание. Смъртта. Смъртта не пита, когато идва. Младите също умират, мамо. Младите също умират. Volverá a resurgir otra vez. Más fuerza si cabe que ayer. Гледахте 61-и епизод на пуерториканския сериен телевизионен филм Три съдби. Превод Станимир Мичев. Редактор Евгения Стайнова. Тон режисьор Румяна Гуменска. Текста четоха Венета Зимбюлева, Милена Живкова, Калина Буглова, Силвия Русинова, Силви Стоицов, Иван Танев, Васил Бенев.